съм така, съжалявам, че качвам толкова късно така малко видеото. Ама просто го снимах на 3 части. Не, брато. Така, го снимах на 3 части, защото нещо телефонът ми изгасяше. А сигурно защото е слаба батерията. Не, защото аз му натиснах без да исках. Вече 5 пъти копчето и ми се иска да си. Така за сега, за трети път обяснявам в това видео и какво правя и това е. Играя с Clancy на всички модове и не трябва да си го сменям. Ако печеля купи, печеля. Ако не печеля купи, не печеля. Така да. Не минавам така следващият мап. Така както го казах в 1200 видеа. Така. И виждате, че имам 6000 купи, 193 купи. И съм на 12 ранг с Clancy. Silver съм, Silver 2. Ще го направим на Gold. Хора, в това видео. Имам и 25 герои. Така, без повече обяснявания, да се запътваме отново към Браво. Този път да не си изгася телефонът отново, защото се смятам, че няма да ми спре видеото. Аз така правя, когато губя, си изгасявам телефона. Когато почвам да губя. Оне. Брато. Нямаше какво да се направи тук. Сори. Моят отбор изобщо не играе тя. Да. Тук пак губиме. Сори. Сега вие нищо не правите. Аз само тук трябва да правя неща. Няма да стане това. Добре хора, просто няма как да си сменя бролерът, например, с любимият ми. Това не е Clancy. И така, отидете долу в каналът ми. Така. Отидете в каналът ми и гледайте и трите части. Пишете Стефан Георгиев на английски. Да знаете. То всички го знаят вече. 2000 човека целият YouTube. Не знам колко са. Не съм ги гледал отскоро. Опа, yes! Така, и много ви благодаря, че изпълнахте нещата. Че за 1000 гледания стигна на едно видео. Много ви благодаря. Вие сте най-яките на светът хора. Оне. Пяницата, добре, че беше. Ако се чувствате, защо ми е спрял видео? Защо се правя про дяволите и четвърта част? Това е защото пак съм натиснал копчето сигурно. Ама няма и така. Мисля, че няма да се повтори. Така, и те са слапи. Така, некой да чакам ли? Не. Добре. Да ме интересува кой да чакам, кой не. Аз карах, хайде. Не ги чакам тука. Така, преминаваме към следващият мод. Така. Я да го видим кой е. Така, изминали сме. Нокаут, пейнтбол, добре, 2, 3. 6 молда! Сега трябва да се такова с дуелс. Така. Или както се нарича. Така, този път ще има и Едгарът. Така. Защото това ми е на много хупички. Така, щелито ми е с хайпер чанс. И за това си го слагам. Добре, окей. Тук няма да е много трудно. Няма да е много лесно сигурно. Lobster of that.
Не. Добре, хора, просто не мога да игра много с Кленски сега. Какво да се направи? Имам такова. Как се казваше, бе? Такова и на Шели. Също, как се казваше, леле, майче, сега забравих. Докато го кажа, просто ще ме убие опримата. Не, аз ще го убия. Така, сега сети гаджети. Имам гаджет. И то много. Стрелям надалеч. Надалеч, да отида. Не, няма го вярвам. Опа, сега става леко трудничко. Със Едгар, защо съм на много копия и това мъничко проблем. Не, само и той е Едгар, бе! Абе, вземи, бе! Опа! Окей, печеля копии за Едгара, които ги изгубих, сега ще ги върна малко. Така. Имам само един гаджет. Ого, кот, много тъпо се издаде, да знаеш. Така. Сега, ще ми казваш, моли, бе, маняк, я бе от тук. Така, добре, втори winning streak. Окей. На Едгар малко сме му върнали купите. Не са напълно купите му. Съм ги напълно върнал. Така, минали сме 7. Така, следва нормалният нокаут. Разбира се. Нормалният нокаут. Разбира се, че е нормален. Другите нокаутове са много добри. Добре, просто без толкова. Той има само два нокаута. Другият нокаут не е чак толкова. Ама пак ме е нокаут ми е почти най-любимият мап. Най-любимият мап ми е Соло Шоудаун. Не, Шоудаун не ми е най-любимият мап. И дуелове ми е на трето място. Дуелс. Или както се казва там. Не, стилто ни умря. Не, и при мене беше тъжна картинка, при мене беше. Не, той директно умира тук. Тик беше твърде слаб и просто издаде багажа. Нищо. Все пак, поне се опита, браво на тебе, момче. Опа! Давай, бе, Стюто, браво, бе, Стю! Добре, Стюто също се справя добре. Не се оплаквам от него. Не бе. Не. То не се... Маняци! Искате да ме убивате ли? Няма да стане. Така. Окей, не. Карос. Така! Опа! Окей! Имаме суперчето ни! Това ще ни улесни малко играта. Може би, може и пак не. Добре, окей, улесни ни я. Явно. И сега ми е по-голямо суперчето. Аре, вземи! Не, моля, искам да спечелим тази игра. Опа, само Макс остава. Макс, дали ще е твърде слаба за Стю и Тик? Не знам, ама да се надяваме. О, не. Стюто, айде бе, yes! Добре, окей. Почти ще го вдигнем на 13. Аз пък 15. Ще ни трябва още малко. Добре, като гледаме, е време за предпоследният мод. Не, почти последният е той нокаут. Добре, сега нокаут ще го оставим за накрай, защото искам малко да си вдигнем и ранкетът на Голд 1. Да. Така,
Така, това е нокаут, не е задължително да го минаваме, ама айде, ще го минеме. Празен мап. Това няма никакъв смисъл. Добре, няма хръставайци, няма нищо едно е овъртайм на Браубъл, човек. Опа, нанката малко ще ни улесни. Матео. Матео! Сега разбрах смисъл. Опа, сега ще гръмне роботчето, айде! Така. Бум! Обичам гръмването, когато роботчето на Нани гръмва. Да, ама не обичам, когато аз гръмвам от Дайнамайт. Не. И не обичам да ни бие съотборниците Дайнамайт. Или който е друг. Давай бе, Нани! Yes, бе! Добре, окей. О, не! Внимайте! О, не обичам и аз да съм на 700. И Едгарът! Не знах, че Едгарът го има. Не, човек, тук загубваме. Човек. Ако нещо не направим... Аре! Бум! Са, Едгаре, ти си край. Едгаре, казвам, че ти си край. Не обичам Дайнамайт да ме гръмва, казах. Значи нямаме гръмва. Ама той ме гръмна. Бати, давай! Гръмни го, бе! Гръмни го този маняк. О, не. Не беше достатъчно. Ало, сега е достатъчно, добре. Така, чакайте. Така, окей, играта ми харесвам. Така, сега ще играме на Джемгра. Не обичам Джемгра. Поне така мисля, бе. Джемгра за мен е на последно място. Не знам защо. Просто го мрази от когато игра Brawl Stars, човек. Не знам защо. Ма е много странно. Защо толкова го мрази? Ето защо. Защото всеки един път ме убиват. При мен се така става. Как може да се телепортирам е въпрос. Не, чакай, аз това не го забелязах по-скоро. Добре, ще телепортирам просто. Ето тук. Ето тук, където се спамват другите. И аз убих един с 3 джема. Окей. Това беше easy. Вече сме с 3 джема. Този портал. Точно до джемовете. Това ми харесва вече. О, да. Добре, че ме телепортира за спешна помощ. О, не! Опа! Какво става, бе? О, не! Нищо не става. Никой не е забелязал нищо, да знаете. О, не! Аре, бе! Направите нещо, бе! Аз така, бе! О, мага. Мисля, че и може да спечелим. Добре, окей, не ме интересува, аз съм защитата. Не бе. Добре, окей, спечелихме. Предпоследният евент. Сега ще има... Вече може да си играем с който и да е бролер. Така, обаче ловката е, че ще играем на ранкет, да си вдигаме малко такова, на голд. Да, и да получим некой нов бролер от Ники. Окей. Айде да ги изпратим на кино. Да гледат кино малко. Чакай, ти ще си с Едгарът. Става ли? Пит
както става, окей. Не може да кажем сега, че е добра от Едгарът. И двамата са най-добри. Са добри. Добре, окей. Другото е, че аз мога да стрелям далеч. Това изобщо малко повече ме улесни. Както видяхте, и Едгарът повече го стрелнах и си взех суперът. Още по-добре. Вземи, бе! Къде се такова Едгарът? Не, няма как да губим това. Няма да ви позволя. Не, ако щупи както са, те ще се хилнат, човек, и го щупи. О, тук не трябва да се покосваме. Имахме без щит. Да, беше. Леле, майчице, ние много го спаднахме. Това не беше добре. Добре, сега тук ще играем с... Дарио. На ранкът само с Дарио ще играем, или и с Шелито. Не знам, и всичките са много добри за мен. Ама не знам кой е най-добрият от всичките. Мисля, че е Дарио за мен. For real? For real? Знаете ли какво? Ако имах супер, може да се претърколя някакси. Окей. Не. Добре, набих малко на чиста ти, брато. Yes. Окей. Много спада, бе. Много спада чистоти. Аз па често. Добре, претъркаваме се. Пускаме си такова. Окей. Човек на 38%. Човек, не! Тапаранската мръсна гадна мечка. Брати, тъпия бъс, човек. Не, наистина, бъс е много добър герой, ама... в моят отбор никак не е добър. Явно. Или пък не е добър, не знам. На 11% човек! Какво става тук, бе? 92 на 11%. Окей, приема. О, не само и нито. Не искам нито. 1%! What the fuck? О, не. О, леле, май. Какво става тук, бе? Ало! 1%? Окей, аз се претъркавам. Този начин. Да, и Брок го унищожи. Браво, Брок. Опа, Силвър 200. Отново се го така, още 5 игри. На ранките сме перфектни. Нокаут. Обаче, какво? Добре, тук ще използвам 100,000% Шелито. Окей. Тя ще използва Емс или този, не знам как да ги наричам. Този човек използва Емс, така да го наричаме. Може, не знам. Мисля, че повечето хора играят са момчета в Brawl Stars, ама не знам много подробно. То не се знае, Supercell трябва да кажа. Добре, и Емс уби Едгар. Да. Това е добре. Защото за мен малко... Пайпърката за малко ми взима по 2000 демит, човек. Това нормално ли е?
Или пък така вие повече демидж. Не знам. Че като ти пуска... Ти пускаш! Така, о не. Гръмвам. Така, не си пуснах супер, или съм тъп. И просто не съм видяла, че съм... Или просто някак си се е лагнал. Окей, и спечелихме втора игра. Фантастико, точно така. Имаме мисии на ранкет. Окей, това ще ни малко ще е по-добре. Ходзон. Окей, добре, аз имам шелката. Не знам колко беше добрата идея, ама... Добре, остана този, защото е крал да си избере всеки един герой. И си избра Анджел. Добро решение, добро. Добре, имаме. Не ме интересува. Ще го пребием. Бесно. Да, точно ще го пребиеме бесно. Защо? И в началото е с машина, човек. Имам друга дума за мек. Няма да го пребиеме лесно. Така повече. Защо бе, брато? Защо е толкова силен мек? Човек. Взем! Абе, пати мега, човек. Не. Ти се шегуваш, това е невъзможно да влезнеш. Леле, това ще е малко трудно. Аре, бе, от това, бе. Мага. Това не ми харесва и то никак. Почти съм си заредил хайперчарж. Добре, окей, това мек ще престане ли, бе, брат? Заредих се от нея хайперчарджът, чак. Брат, ти не си го използвах, разбира се. Не, това беше много тъпо. Не. Така, хора, мисля, че тук ще завършим това видео. Утре очаквайте ново видео. И така да знаете, че там ще направим Gold 1. Защото тук не ни стигна време. Така. И от мене, чао!